Кърджали е наша кауза. И затова през годините оцеляваме и като партия, и като хора. Но не такава кауза, каквато е на един от колегите водачи от Червената партия. Кауза може да ти бъде местото, където живееш, където са родителите ти, където са децата ти, където работиш. Ти трябва да познаваш тези хора. А той, видите ли, не знае колко общини има в тази област. Вчера ни се представи една декларация от колегите от БСП и от техния водач. Тази декларация, освен че нищо не казва, не носи и нищо след себе си. Да се направи санитарен кордон. Не е ясно за какво става дума. С хлорна вар ли ще сипиме? Ще се дезинфекцираме ли? Какво ще правиме? Тази декларация беше написана от мозъчния тръст на БСП и ни беше предложена наставнически да се съгласим с нея, да идем пред паметника на Левски да я подпишем. Един се подписва и вкарва в словото си Левски, друг пък подписва декларации пред неговия паметник. Какво пише в тази декларация? Да легитимираме партия ДПС, за да кажем, че доста са лоши. И ДПС, и доста са лоши. В тази декларация пише, че партия ДОСТ извозвала с автобуси, имало заплахи и още други неща. А какво правеше партия ДПС? ДПС и ДОСТ са двете страни на една и съща монета. И не можем да говорим за едната, без да говорим за другата. И сега видите ли, понеже БСП, Корнелия прати тук господин Симов да пази етническия мир, което значи според тях да не говорим за ДПС. Да говорим за другите. А това момче, представете си прави пиар на мой гръб. Непрекъснато ме преследва. Само че той не върви по мене, той върви след мене. Снима се пред билборда ми, разказва за мене. Добра реклама, ма то никой не го гледа. Ма те нищо друго и не могат да направят. Но могат да направят едно. Да бъдат толерантни към ДПС. Защото те ще направят коалиция с ДПС. Така че, скъпи приятели, 26-ти е нещо много важно. Направете всичко възможно, за да може ГЕРБ да спечели 2 народни представители. Защото на 27-ми нито Сашо Симов, нито Карадайъ, нито другите колеги, които са спечелят или не спечелят, ще са тук. Аз ще бъда тук. Аз ще отстоявам интересите на Кърджали. Кърджали ще бъде на дневния ред на правителството непрекъснато. На правителството на ГЕРБ.